Гледаме времена и нрави по BBT. Ех, спомени, спомени. Ех. Ето това е част от нашата атмосфера, ако нямате нищо против. Против вас, професоре? Никога. Толкова е голяма простотията, че се сещам за един елементарен, но и много забавен виц за Иванчо. Ето това е да си професор Вучков. Винаги знаеш какво да се сетиш. Толкова е голяма простотията, че се сещам за един елементарен, но и много забавен виц за Иванчо. Учителката казва на Иванчо: Иванчо, изпей ми музикалната гама. Иванчо казва: да, госпожо. Гамата, гамата. Професоре, изпейте ли музикалната гама? Гамата. Искаме бис, искаме бис. Гамата, гамата, гамата. Прекрасен баритон. А сега опитайте като тенор. Гамата! Гамата! А сега контратенор. Гамата! Браво, професоре. Краси Аврамов ряпа да еде. Това е. Може си представя. Докъде сме я докарали? Младото поколение вече доста е луднало. Много съм уплашен. 40% от него. Има 40% много будни млади хора и има 20%, които са между лудостта и между нормалността. Като заговорихме за музика, нека чуем какво е мнението на професора за нашите класици. Извинявайте, но много изпростяха и нашите големи класици, големи имена в забавната музика. Първо в Мюзик Айгъл. Ама това са хора, които реват като луди, бе, те не пеят. Гамата! Те имат сложни песни, не по техните възможности и не могат да вземат височини. Гамата! Да не говорим за журито вече. Лоши циркаджии номер 1. Имитация на жури. То толкова некомпетентно, толкова глупости приказва, толкова не обосновава мнението си, толкова са лигави това жури, начало с лоените джуки на нашата приятелка Мара Отварачката. И тя се гордее сигурно с този псевдоним Отварачката. Абе, госпожице ли госпожо си? Отварачката значи си нула, бе. Нещо като подметките на обувките. Малко се засрами и се дръж човеш. Гамата! Стига вече с тая гама. Време за Жана